Депутатите на НФСБ в парламента няма да подкрепят оставките на тримата министри Валентин Радев, Ивайло Московски и Николай Нанков. Това обяви председателят на партията Валери Симеонов ден след проведения съвет на партията. Излезе там няколко човека пред министерството, айде трима от ръководството на Министерството на земеделието, храните и горите, отидаха в канала, с извинение. Е, какво е това ръководство? Това не е ли еднолично ръководство? Къде е спазването на коалиционното споразумение? Ние не казваме, че ще попречим. Ние нямаме това право по коалиционно споразумение да попречим на ГЕРБ да се сменя министрите. Но се иска предварително съгласуване. Да си кажем мнението. Ако примерно ГЕРБ си спечели изборите самостоятелно, да заповяда да се управлява, няма да имаме право на никакви претенции. Въпреки че Симеонов заплаши, че НФСБ може да излезе от властта, в понеделник стана ясно, че остава в управляващата коалиция, но при определени условия. Националният изпълнителен комитет на НФСБ реши: първо, председателят на НФСБ да постави на първото заседание на политическия съвет на коалицията ГЕРБ Обединени патриоти въпросите за начина на управление, диалог и вземане на решения, в това число на кадрови промени. За пореден път Симеонов поиска оставката на министъра на туризма Николина Ангелкова. По думите му, този ресор е трябвало да бъде за неговата партия. Това е място определено за представител, издигнат или предложен от Националния фронт за спасение на България. И както виждате, до момента не сме правили някакви драми за това, че не е представител наш в този момент. От НФСБ искат промяна и в модела на управление в парламентарната група на Обединените патриоти, като то бъде поделено между трите партии – НФСБ, ВМРО и АТАК.